януари в Лондон 2012. През януари в Лондон ще се отберат още 4 и останалите 2 ще се решат от Международната федерация по гимнастика и Международния олимпийски комитет. Оценката на българките 27-650. 27-650. Рускините вече са на линия с техните изумрудени топки. Трикратни олимпийски шампионки, европейски шампионки за 2010 година, трети на световното първенство в центъра на Москва, където ги победиха за голямо чувстване на всички италианките. Втори преди година бяха Беларус. Получиха вчера най-високата оценка на топка. Изпълнението, което проследихме, беше една заявка за златен медал. На 5 топки. На второ място вчера беше Беларус,